Hello guys, I'm StrawberryCrab and this is my second video for you guys. There is so fucking cringe. No, I'm so fucking cringe, boy. Hello, in this video I will replay you I speak Bulgarian. И така, стига си казахме, всички разбрахме, че сега е кликбейт и нека започнем да погледнете малко игра на геймплей от моя страна. Така, време да поиграем малко флаш игри. flashigri.com. Тук ми харесва нещо. Игри, нещо. flashigri.org. Някаква интересна игра. Луна! На кънки пукане. Доста хубаво се каже. Нещо интересно, флаш игра. Нещо интересно. Екшън игри. Племе срещу чудовища. Ще погледнем тази игра. Click to enable. Blood flash. Плея. Разбираш, че ще го пуснем. Нека започваме най-хубавата игра. Game is loading, please wait. Окей. Много хубава реклама. Това ще го зачерпна за много. Ще го направя след нещо такова, ще го махна, защото много ме дразня. Така, започваме. Нова игра. Има много шибан звук. С други страните. Та... Живот биеме. Окей. Мам. Тя ще се живи, това е проблем. Така. Тя не умират, това е много проблемно. Много хубава игра играем. По-интересно да виждам да бъде. Доста бавно вървиме, това е... По-интересно тази игра. Виждаме как един стар камънта епоха бие някакви зомбито. И това е също интересно. Тази игра не пизна. Поиграем обречен вихър. Нека започваме с обречения вихър. Gravity Falls. На тавана. Ау, колко интересно. Като, не да видим какво ще стане. Play. Skip. What? Тази игра може би ще бъде интересна. Пробваме. Да видим колко време става клипа, защото ще бъде доста досадно. Нека да започнем самата хубава игра. Gravity Falls. Окей. Какво му е интересно на това да разбирам? Next. Това беше доста така лесно. Това ще бъде пълен булшит. Това наистина ще бъде много трудно. Тук може би Иван да дадат, което ще бъде доста, като се замисля, трудно. Може би стая ще стигна до тук. Обаче трябва да стигнем до там. Няма доста големи проблеми. Това ще бъде доста кринджи. Не! Взехме първата звезда. Скачаме. Минахме и второто ниво, пичове. С половина звезда. Нека преминем към следващото ниво. Това да знам как точно трябва да стане. Това ще бъде остро. Мисля да вземем първата звезда и ще трябва да скочим ето така. Не, това става точно как си го мислям. Дай, моето момче. Оп, не, fuck you!
A few moments later. A few moments later. Тук! Уо! Браво! Много добре, моето момиче. Минахме го. Тази игра ми писна. И да мина в следващото ниво. What the fuck?